политическата ситуация в България навлиза в поредния си буреносен облак. Това се дължи на... Извинете, господин режисьор, всъщност кой гледа тези новини? Ами, честно да ти кажа, гледат ни най-вече мъже в напреднала възраст, които си пият ракийка с салата вечер. Да, всъщност, именно заради това имах една идея да използваме друг метод за поднасяне на информацията, нещо, което повече пасва на тези хора, нещо от сорта на... Прецакали сме, братлета, какво да ви кажа? Те политиците винаги ще са ни мамили и продължават да ни мамят. Ето в момента ние да имаме нужда като народ да направим нещо колективно. Ама ние нямаме отбор да играме. Ние, всеки един тук българин няма да направи нищо, освен ако няма пряка полза за него. И затова ще се оставим също дередже. И политиците, дори да се обединят да направят нещо, те пак ще забажат работата, защото те винаги си имат някаква вратичка там, ето ще се оправдаят и ще се заменят, ще ни да добавят някакви нови лица, ама то е ясно, че става дума за едни същи хора. Те ще си играят там на демокрация, ама всъщност истинската игра е кой ще прибере повече пари. Нещо такова, така, става ли? Нали, сега разбира се, ще ми дадете точния сценарий, но имам предвид този подход. По-добре ли ще е за хората?